Здравейте, аз съм Дер Владимир Голот, невролог и експерт по Nugabest. Днес искам да ви разкажа за оборудването N4 на южнокорейската компания Nugabest. Ще разгледам как е построено и как се използва за човешкото тяло, т.е. как можем да използваме това оборудване правилно. Още една особеност на N4 е как е направен допълнителният матрак. Допълнителният матрак е много малък и компактен, с 2 площадки от турманиева керамика. Тези площадки са отделени и турманиевата керамика е разположена там, за да може, докато човек получава масаж на оборудването, керамиката да действа и на краката. Специалната форма и разположение на керамичните площадки влияят на краката на човека, който получава масаж на N4. Една от особеностите на N4 е, че се адаптира към ръста на човека. Т.е. какъвто и да е ръстът, може да се регулира дължината на оборудването N4. Това става чрез изтегляне на допълнителния матрак. Изтеглянето се регулира с фиксатора отдолу, който е във форма на гъбка. Издърпвайки гъбката надолу, допълнителният матрак се регулира на 5 позиции с 5 щраквания. Първото щракване е 3,5 см. Всяко щракване е 3,5 см, може да се изтегли 5 пъти. Друга особеност на N4 е, че допълнителният матрак може да се скрие. Така ще спестим място в апартамента. Как се прави? Фиксаторът се спуска надолу. Крачето на матрака се сгъва нагоре. Натискаме бутона, за да отключим фиксатора. Изтегляме фиксатора и сгъваме крачето. Оборудването е сгънато. По същия начин може отново да се разгъне. Точно така. Може да се повдигне крачето малко. Допълнителният матрак на N4 се нагрява. Тоест, турманиевата керамика също се нагрява. Нагряването на керамиката не се контролира от пулта на оборудването, където се задават основните параметри. Регулаторът за температурата на допълнителната керамика е отстрани, близо до бутона за включване. Има такъв регулатор, с който можем да регулираме температурата от 30 до 65 градуса. Задаваме необходимата температура и след това керамиката ще се нагрява до тази температура. Когато изключваме оборудването, чуваме специфично щракване, което показва, че оборудването е в нулево положение. Основната функция на допълнителния матрак на N4 е загряването на краката. Загряването на краката на човека, който прави масаж на гърба и гръбначния стълб. Особеност тук е формата на керамиката на допълнителния матрак, която е като малка вдлъбнатина. Направена е така, че кракът на човека да може да легне в нея. Когато краката на човека са в тези вдлъбнатини, инфрачервените лъчи започват да проникват и да се фокусират вътре в краката. Циркулярното разположение на инфрачервените лъчи загряват краката максимално, не само отвън, а ще загряват краката и вътре. Вижте, когато човек лежи на оборудването, краката му са в тези вдлъбнатини и в резултат на това краката се загряват отдолу, отстрани, от едната страна и от другата. В резултат на такова загряване, краката на човека се нагряват максимално. Студените крака са често срещан признак на заболявания на пикочно-половата система и основна причина за тях. Затова загряването на краката е особено важно за хора, които имат проблеми с бъбреците, с простатата, с матката, яйчниците. Загряването на краката на оборудването N4
осигурява освен масаж на гръбначния стълб и въздействие върху краката, въздействие върху органите на пикочно-половата система. Загряването на краката също така ще помогне за регулиране на артериалното налягане, защото масажът може да доведе до това, че натоварването на бъбреците може да се увеличи, което води до повишаване на налягането. Но в момента, когато човек лежи на масаж, а краката му са в топли условия, загряването разширява артериите в краката и кръвта се преразпределя в тях, което помага за това, че по време на масажа артериалното налягане не се повишава. Затова е важно, когато правите масаж на оборудването, да включите допълнителния матрак и заедно с масажа на гърба да загрявате и прасците и краката, които са тук на керамиката. Специалното разположение на турмановата керамика на N4 служи за изравняване на краката. Когато хората легнат на оборудването, по положението на краката може да се види, че имат проблеми с поясния отдел и тазобедрените стави. Виждаме, че краката са или изкривени, или много далеч един от друг, или много близо и усукани. Тези проблеми не са с краката, а с тазобедрените стави и с поясния отдел на гръбначния стълб. Когато човек има проблеми с тазобедрената става, защото количеството течност в ставата намалява, т.е. настъпва коксартроза, деформация и изкривяване, и в резултат на това положението на тазовата и бедрената кост се изкривява, което нарушава положението на коляното, положението на бедрото, положението на глезена и съответно положението на стъпалото е изкривено. Едното стъпало е по-малко завъртяно, другото повече. В това положение човекът е в естествена поза за тазобедрените стави. Разположението на керамиката при това на такова разстояние между двете площадки води до това, че положението на краката на човека се изравнява. Не може да постави краката си близо или далеч. Разположението на керамиката води до изравняване краката на човека. Това изравняване на краката осигурява допълнително коригиращо действие върху тазобедрените стави. Така че разположението на керамиката в краката на оборудването N4 води и до възстановяване и изравняване на тазобедрената става. Оборудването N4 има още една особеност. Основният и допълнителният матрак не са на едно ниво, а допълнителният матрак е повдигнат с 4,5 см. Така че основният мат е по-ниско, а допълнителният, където са краката, е малко повдигнат. Защо е необходимо това? За две неща. Първо, за да получи човекът, който лежи на оборудването, максимално качествен масаж на поясния отдел. Работата е там, че когато човек легне и краката му са на нивото на гърба, поясният дял придобива извита форма. Тогава масажиращите ролки няма да работят добре и да разтягат поясния отдел на гръбначния стълб. За да се осъществи масажът по-качествено, е необходимо да се сгънат краката в коленете. Това положение притиска пояса към ролките, но тогава човекът не се чувства комфортно. И за това, за да се избегне този дискомфорт, е измислено допълнителният матрак да е малко повдигнат. Човекът лежи на оборудването, краката му са малко сгънати и това притиска поясния дял към ролките, подобрява се качеството на масажа и разтягането. И второ, това е удобно за тазобедрената става. Когато е напълно разгъната тазобедрена става, човек не се чувства добре в това положение. Трудно му е, когато тези 4,5 см изглежда малко разстояние, но когато има малко сгъване, дори 3-5 градуса в тазобедрената става, облегчава състоянието и подобрява възстановяването, което се случва по време на масажа на N4. Основна особеност на оборудването N4 е, че всичко, не само допълнителният матрак е от турманиева керамика, цялото оборудване,
петсферния проектор, основните ролки и шийната ролка са от материал, който се нарича турманиева керамика. Турманиевата керамика е композитен материал, състоящ се от 4 минерала. Това са минералът турмалин, природният магнитен камък, металът германий, порестият камък елван и вулканични скали, които са смлени на много фин прах. Прахът е смесен в определени пропорции, след което са направени специални форми и изпечени, защото е керамика. И се получава такава, която не изисква допълнителна полировка, не губи никога своите свойства и остава винаги същата. Турманиевата керамика е основният материал, от който са изработени всички уреди Нугабест. Тази турманиева керамика е основата на оборудването N. Турманиевата керамика е много важна и много ценна заради своите свойства. Факт е, че в състава на турманиевата керамика влиза камъкът турмалин. Турмалинът е природен минерал с постоянно магнитно поле. В турманиевата керамика турмалинът е в смлян вид, като много фин прах, но керамиката запазва магнитните си свойства. Турманиевата керамика има 3 основни свойства. Първото свойство е, че при нагряване излъчва инфрачервена топлина, подобна на топлината на човешкото тяло. Поради това топлината прониква дълбоко в тялото, осигурявайки добро прогряване на дълбоките органи. Второто е, че камъкът турмалин осигурява постоянно магнитно поле за турманиевата керамика, което предизвиква ионизация, т.е. преобразуване на молекулярните форми на веществата в ионизирани. Така че тези 3 свойства имат много важно значение за организма на човека. Нека да видим как турманиевата керамика затопля тялото ни, осигурявайки дълбоко прогряване. Тук виждате гръбначния стълб, това е термограма. На нея се вижда гърба на човек, получил масаж на N. В резултат на масажа гърбът му се е затоплил. Поради прогряването в гръбначния стълб постъпва допълнително количество кръв. С кръвта идват хранителни вещества, пречистване, имунитет и дишане. Това води до оздравяване на затопления орган. С петсферния проектор може да се затоплят различни органи. Допълнителният матрак от турманиева керамика затопля краката. Всяко затопляне, въздействието на дълговълновият инфрачервен лъч усилва кръвообращението. Това води до оздравяване на органите, които сме затоплили. Особеност на дълговълновия лъч е, че той е сроден на моето тяло, не предизвиква злокачествени изменения в клетките. Затова може да бъде безопасен от гледна точка на онкологията. Този лъч не причинява увреждания в тялото, освен при прегряване. Така че той може безопасно да се използва от хората. Второто свойство на турманиевата керамика е магнитното поле. Магнитното поле на турмалина е нежно и леко. Такова магнитно поле не може да увреди тялото ми дори при продължителна употреба. Но лечебните му свойства са доста умерени и се проявяват само при продължителна употреба. Лечебните свойства идват от стабилизацията на мембраната на нервните клетки при магнитно поле. Нервите се успокояват. Човек с пренапрегната нервна система се успокоява от магнитното поле. Тонусът на съдовете се изравнява и нормализира. Това спира колебанията в кръвното налягане. Обменът на веществата се ускорява. Това може да се прояви в ускорено заздравяване на рани и увреждания в тялото. Друго свойство на магнитното поле, проявяващо се в ионизацията, е намагнитването и разреждането на кръвта. Когато човек преминава процедури по време на масаж на легло N4, под гърба му минават ролки, направени от турманиева керамика. В краката има платформа от турманиева керамика. На тялото действа проектор от турманиева керамика. При въздействие на магнитното поле на турманиевата керамика кръвта се ионизира или разрежда. При възрастните хора често се наблюдава сгъстяване на кръвта, т.е. тя се движи на парчета. След сеансите клетките на кръвта се намагнитват.
Това разрежда кръвта. Кръвните клетки се отдалечават една от друга, отблъсквайки се. Какво може да се наблюдава? Ако на снимките се вижда гъста кръв, след сеансите с турманиева керамика, клетките се отлепват една от друга, текучеството на кръвта нараства. Ето състоянието на кръвта преди турманиевата керамика, ето състоянието след турманиевата керамика. Тези свойства се проявяват, когато човек е на масаж на оборудването НЧ.